Зоя Чавдарова е на 21 години от Варна, тренира тенис в инвалидна количка и желая да продължи да го прави, но за целта й е нужна вашата подкрепа. Тя е израснала в социални домове, без родители и никога не е прохождала. Но въпреки съдбата си, тя притежава силна воля, спортен дух и огромно желание за победа. Това се доказва от желанието й да е постоянно на корта и от немалкото й успехи в състезания. Първо участвах в Чехия. Тук във Варна направихме едно състезание с хора с увреждане по тенис. Първо место взимах в Варна по сингъла, смесени двойки. Второ на сингъл. Ученичка е 10-ти клас вечерна форма в средно общо образователно училище Димчо Дебелянов. Любимият и тенисист е Рафаел Надал и се надяваме скоро и нейното име да е толкова популярно като на испанеца, а и да успее да сбъдне мечтите си, като за момента тя е само една. Стана шампионка в България, покан другите чужбина и това ми е мечтата. После мога да обучавам хора с увреждани или здрави, след време. За Зоя е много важно да бъде подкрепена в проекта на Еврофутбол и държавната парично-предметна лотария "Печелиш и помагаш" в категорията "Спортен талант на публиката". Можете да гласувате за нея напълно безплатно на адреса, който ще видите на екрана. Срока за гласуване е до 24 часа на 27 март. А за какво и са нужни средствата по проекта? Да мога да се развия спорта, който тренирам, тенис. Да ме обучават в България и после на колички, и пък после може, ако после из чужбина мога да хода, да представлявам България. И за нова количка също ми трябва. Аз и преди имах една стара количка, дето беше по-тежка от тази и я подкараха. Ама друга да си имаш количка собствена, по твоя размер да ти е удобно, по-различна. Един от основните критерии за зрелостта и хуманизма на едно общество е отношението му към инвалидите. Нека всички ние докажем с гласа си, че имаме отношение и то не е пасивно и можем да бъдем позитивно активни. Сериозните успехи в развитието на хората с различни увреждания ще дойде тогава, когато променим представата за тях и техните възможности. Който ме чува и ме гледа, моля ви, гласуйте за Еврофутбол, Зоя Чавдарова. Важно ми е да спечеля. Благодаря на всички, които ще гласуват и които са гласували.